Боян, твоето мнение за този матч. Къде Левски загуби днес тази среща? Дошли сме тук да пробваме да направим един добър резултат, ако може да се узме нека точка и на жалост не сме успели, имали сме една-два добри шанси в първо полувреме. Това е за момента, тук са всичко млади момци, нямам какво да кажем. Давали са всички 100% от себе и за момента това е неки, може да максимум нама остая да кроз тренировку и може да с неки нови футболисти, двама нападата, ако добил картони за следващия матч, да пробваме да се съберемо и сега е трудно. Сега е трудно, ама у Сърбия се каже, на муци се познаю юнаци. Значи, къде е тежко, глава горе и идемо дали, док не направим неки болни резултати. Какво стана при гола на Марселиньо от фал? При гола не мога да коментирам сега. Нормално е еден, ако не е директен шут, в смисло трябва еден футболист да иде в блок. Не съм мога да видим за момента добро, защото топка е дали прошла поди стена или около, не съм то видел. Значи му да направим анализу, па има да работим на това. Ти са бурно на стената пред теб. В смисъл, защото аз не гледам кое име. Сега ми е жало, защото съм може на млади футболист викал, ама аз къде матч не гледам дали е стари или млади футболист. Зна се преди матч всичко имамо на разбор 100% на какво мора правимо и няма значение дали си ти Боян, Деян или няма везе кое име. Мора да се работи максимално, да се бъде сконцентрисано. Зато съм и реагирал тако, ама сега е прошал матч и мора да гледамо напред. Ти се отчете с някои много добри изяви днес. На какво отдаваш грешките в защита, в дефанзивен план? В смисъл, тази сезона имам два централна защитника нова изпред себе. Един е млади, един е изкусен, пак е нови. И стане трудно. Аз мислим да сваки матч меняме. Първи матч са Пловдив, имал съм Саша Александров на десно, Белоит на лево. Това се променило за матч с Литекс, сега се пак променило. Значи, док не стане да е отбор спреман и готов да бъде неки основни защитници из матча в меч, да се съберу, да буду заедно, онда че да стане малко и лесно за нас. Виждаш ли светло бъдеще в отбора? Нормално, нормално. Аз съм сега рекол да нема глава доле. Това са всичко млади момци. Мора само да работам, нема друго. Започвате ли да се сработвате? Доста нови попълнения сте, доста чужденци. Как е като цяло комуникацията в отбора? За сега е трудно да коментирам нещо, що е за хори от управа на отбор. Не мога аз да коментирам тако. Аз гледам на мой отбор, на мои футболисти, кои са тук. И не че да мислим кво хори, кои води клуб, мисля. За момента това е кое имамо и искам да се сконцентрирам на них и они на мене и да се работи. Нема други.